Здравейте отново. Време е за три емблематични роли на един от най-култовите холивудски актьори за всички времена. Но преди това, Ал Пачино, появи се. So, you know, there's the young Al Pacino who, you know, talks like a normal Italian-American, you know. He says, good night, mom, good night, dad. I'm gonna have to go get some sleep. He wakes up on the next morning and he's like, hoo-ah! I have laryngitis for the rest of my life. И разбира се, има го и Тони Монтана. И във връзка с това, няма да кажа просто say hello to my little friend, защото всички знаят тази реплика, чувана в спални по цял свят, за съжаление. Просто ще кажа, Alex, play the fucking video, man. Кръстника. Учишки след обед. Кръстника, част втора. Серпико. Това са роли на Ал Пачино само между 1972 и 1975 година. За всяка една от тях той е номиниран за Оскар. Точно така, за три години актьорът е оставил достатъчно филмово наследство, за да получи награда за цялостно творчество на 35 годишна възраст. Затова е ужасно амбициозно да се опитаме да отличим три негови емблематични роли от богатата му филмография. Но ние все пак ще опитаме. Дани Колинс, който отразихме миналата седмица в Next TV, съдържа една от най-добрите главни роли на късния Пачино. Но ни дава и чудесна възможност да си припомним трите най-емблематични роли на един от най-великите актьори за всички времена. Своеобразната ни малка класация, разбира се, е напълно субективно отражение на нашето мнение. След това важно уточнение, нека започнем. Усещане за жена от 1992 година маркира седмата номинация за Оскар на главна мъжка роля на Ал Пачино, но за сега е първият единствен път, в който той печели златната статуетка. В ролята на Франк Слейт, ослепял пенсиониран полковник с болезнено минало и експлозивен нрав, актьорът успява да засвидетелства всичките си типични качества: неудържима, приковаваща харизма, тотално отдаденост към ролята и 100% автентичност. Речта на Пачино в края вероятно е най-добрия пример за честата му склонност да изнася вълнуващи монолози във филмите си. Да, дори по-добър от всяка една неделя. Дори само заради тази тирада, която поставя акцент на всички правилни места, разгневява, възмущава и трогва в еднаква степен. И слепият му поглед се рее непримигващо в пространството, Пачино заслужава Оскара си за усещане за жена, а ролята му мястото си в тази класация. Макар и без да отличена с много номинации за награди, надали има по-разпознаваема роля на Ал Пачино от тази на Тони Монтана в Белязаният от 1983 година. Римейк на едноименната американска класика, заснета 51 години преди филма на Брайан Де Палма, Белязания сам се е превърнал в легенда в историята на седмото изкуство с неизличимата си следа върху поп-културата. Дори покойният иракски диктатор Садам Хюсейн е кръстил нимата си компания за пране на пари Монтана Менеджмент, в чест на главния герой от филма. Но Садам не е сам. Комикси, песни, модни тенденции, видеоигри, други филми. Мнозина са се опитали да се възползват от популярността на Белязания и да повторят успеха му. Репликите са запомнящи се, продукцията е пишна, а сюжетът е грандиозна и въздействаща история за възход и падение до сушкато от класическа древногръцка трагедия, но през призмата на американската мечта. В центъра и разбира се стои именно Тони Монтана в изпълнение на Ал Пачино. С всички тези качества Белязаният изпъква дори в богата филмография като неговата. А като стане дума за запомнящи се реплики на Ал Пачино, няма как да не бъде спомената „Дръж приятелите си близо, а враговете си още по-близо“. Тя излиза от страниците на сценария на Кръстника, част втора, и нейният автор във филма е Майкъл Корлеоне. Освободен от всепоглъщащото присъствие на Марлон Брандо в оригиналния Кръстник, Ал Пачино доминира продължението с може би най-великата главна роля в историята на седмото изкуство. Начинът, по който актьорът илюстрира моралната поквара на изначално добронамерения си персонаж в продължение на 3-часовото драматично действие, е направо извънземен. Мимиките му, интонациите му и стойките му не подлежат на критическо описание, те просто трябва да бъдат видяни. Същото важи и за легендарната история, предадена посредством първокласния сценарий на Франсис Форд Копола и Марио Пузо. Ако не сте гледали първите две части на Кръстника, направете си услуга и поправете грешката си максимално скоро. This is an offer you really can't refuse.